Лидерът на България без цензура Николай Бареков посети Добрич вчера. Той се срещна с дейци на културата, образованието и спорта в конферентната зала на хотел Добруджа. Ние сме за една политика, която да бъде с акцент върху състоянието и благосостоянието на отделния гражданин. Пазарната икономика върши работа. Тя е нещо много добро. Но не може да търсиш пазарна икономика там, когато става въпрос за образование, за култура, за духовност, ако щете дори за инфраструктура и здравеопазване. Добивът на шистов газ ще е харакири за плодородната Добруджа, заяви още лидерът на България без цензура. Добруджа е единственото място на България, което е слабо населено заради факта, че има огромни земеделски земи. И ако трябва тук да тръгнем и добиваме шистов газ, това означава просто да направим харакири на българската земя. Добричлии трябва да имат възможност да учат аграрни науки в родния си град. 30-те години, когато България е на върха на своето развитие икономическо, имаме 6 университета, 20 банки, 60 мелници. С днешна дата имаме 6-7 мелници, 20 банки, те не са модели банките, и 60 университета, което е пълен абсурд. Значи, според мен администрацията трябва да се закрива и да се отклоняват университетите и да се разширяват филиалите. Примерно вие тук в Добрич, може би не ви трябва аграрен университет, просто ви трябва филиал на Пловдивския със собствена академична база и със собствен академичен потенциал. И въпросът се решава. Защо България без цензура се оказа толкова страшна сила за Местан, Борисов и Доган, попита риторично лидерът на България без цензура и отговори. Защото няма да влизам в тайните им схеми, ако са решили да си правят коалиция, да си правят, но аз съм убеден, че българския народ ще ги изхвърли от властта. Бареков, заедно с лидерите на ВМРО Красимир Каракачанов и Земеделския народен съюз Румен Йончев, се срещна с обществеността в Добрич, залата на драматичен театър Йордан Йовков. Нашия град бе поредната спирка от националното турне за повишаване на самочувствието на българина на България без цензура и коалиционните партньори. Срещата премина при изключителен интерес от страна на добричлии. Ще дарявам цялата си евродепутатска заплата на читалището, обяви Бареков, препълнената зала. Всички евродепутати от България без цензура ще даряват 80% от заплатите си, гарантира той. Срещата продължи с грандиозен спектакъл, който изнесоха танцьорите на Нешка Робева. В него се включи и ангелския глас на Деси Добрева. Ние на кой е бала, кой е с лимузината и кой пеша минава, кой на бала взима 10 по 10 бала, кой му става и кой идвам вън от кърнавала, кой баща работи 4 месеца денонощно, коя майка вади на сина си за подшепълно мощно, колко пошло и тя се развива, колко много от атмосферата без предмето си.
си отива. Че не стай с тъпата кола. Че не чува най-добре нощта. Няма кинти за ковента. Той пропуска с предрасъдъци към някоя оферта. Внимава, не е думите, а грехите ни са власти.